През лятото децата на Кюстендил имаха възможност да участват в множество културни и спортни инициативи, организирани от Обединен детски комплекс. Вече приключиха и заниманията в рок-училището за китаристи. Под ръководството на Бойко Малинов, 20 деца в продължение на един месец се запознаваха с историята на рока и се обучаваха в основните техники и начини на изпълнение на китара. По време на курса си говорихме кой каква музика слуша, предпочитани групи, изпълнители. И се оказа, че децата знаят, имат си предпочитания, имат си точни наименования, знаят си групите и изпълнителите, които им харесват и държат на това. Интересното в случая беше, че имахме 3 двойки близнаци. За първ път ми се случва такова нещо. През учебната 2017-2018 година Обединен детски комплекс в Кюстендил ще приеме над 500 деца и ученици на възраст от 6 до 18 години, които в свободното си време ще развиват своите способности и интереси в многобройните форми за обучение. Новото в дейността на комплекса е създаването на група по снукър. В нея децата ще изучават тънкостите на играта с помощта на инструктори от местният снукър клуб. Това е нещо много ново, включително за България, не само за Кюстендил. И имат голям интерес, доста родители се обадиха да питат, говорихме и с някои от децата, аз познавам някои от тях лично, които се занимават с снукър. Едно чудесно занимание всъщност, развива много неща, мисленето, рефлексите. И въобще е един чудесен спорт. През новата учебна година голяма част от децата ще имат възможност да продължат заниманията си в естрадният оркестър към Обединен детски комплекс. Дейността на комплекса е обособена в областите изкуство, науки, технологии и спорт, като целогодишно децата и учениците от община Кюстендил имат възможност да участват в образователни и празнично-развлекателни програми, спортни състезания, детски празници, викторини, конкурси и турнири.